Госпожо Кривошапкова, днес очаквате гости тук във вашето училище. Кажете ни кой ще дойде и защо. Бяхме приятно изненадани от съобщението на Тракийския университет в Стара Загора, че желаят да дойдат на гости с педагогическия факултет с трети и четвърти курс студенти начална и предучилищна педагогика, като това е хубав повод. Ние се радваме на всички гости, особено след празниците. Искат да видят едно училище, което прилага нови методи за работа и се стреми да бъде на европейско ниво. Разкажете ни повече за тези нови методи на работа. Това, което прилагаме от няколко години в нашето училище, това е Монтесори системата в подготвителна група, като я съчетаваме с учебния план, който си е към Министерството. Каква е разликата? Разликата е, че с системата Монтесори, която е специално обучение на децата по природните науки, по точните науки, по социалните компетентности на едно дете и най-вече при психологическата интеракция на детето само със себе си, с учебния план, с другарчетата си, с учителя, се случват и се получават тези цели, които си залагаме всички в педагогиката, всички, които работим. Детето да иска да работи, да учи, да е любознателно, да уважава собствения си труд, труда на другите, говорим труд като учене, и да иска да научава нови неща. Наистина има огромна разлика. Огромна разлика и ние сме много щастливи, че децата, които минават през тази система, знаят какво е да бъдеш ученик, и то не е задължение, то е удоволствие. То се личи най-вече, когато резултата от работата си личи най-вече, когато започнат като първокласници и се отнасят с огромно любопитство и с желание. За тях няма вече междучасие, час, задължително писане или четене, всичко това е желание на детето. То иска, то посяга към книжката. Както работи с компютъра, така посяга и към книжката и почва да пише собствени текстове. Или се интересува от природата, от животните, от родината си. Абсолютно всичко, което трябва да знае един човек, когато порасва. Между другото се усвояват много по-бързо. Знанията, уменията се формират много по-бързо и резултата си личи тогава, когато така не е много приятно, но някой дете се разболее и родителите му кажат: ама ние имаме проблем, не иска да стои в къщи, иска да бъде на училище и при вас, защото е интересно. Това ли ще покажете днес на студентите? Те го учат, но само теория. Сега ще дойдат да видят практиката. С какво ще ги изненадате? Щастливи сме, че приемаме така почти целия катедра начална и предучилищна педагогика, трети и четвърти курс. Водят ги професор доктор Георги Иванов, доцент доктор Виолета Станчева, която е ръководител катедра, и доктор Румяна Ненческа. Това, което пожелаха да видят, е точно тази система в предучилищна възраст. И другото, което им прави впечатление, е прилагането на целодневното обучение при нас, защото целодневното обучение, което е навсякъде вече и е масова практика в училищата в България до четвърти клас, не е занималнята, която беше преди време. Много от хората се прихвърлят впечатленията си от занималнята към целодневното обучение, но това не е така. Целодневното обучение означава, че като започне часовете сутринта детето, то се обучава през целия ден. Така че ние не пишем домашни.
А къде децата си пишат домашните? Няма домашни. След обяд се отработва това, което са научили преди обяд и се отработва с интерактивни методи. Сега тепърва ще въведем и сугестологията, и сугестопедията на професор Лозанов в нашето училище, но тепърва предстои обучение на колегите в този иновативен метод, който е пък типично български, много модерен. Професор Лозанов преди години, някъде 70-те години на 20 век, е имал и собствен институт за изследване на ученето, на възприемането. Това се прилага на този метод най-добре в чуждоезиковото обучение, но има и сугестопедични техники, които могат да се приложат при всички учебни предмети. В цялата педагогическа интеракция това ни предстои тази събота и неделя. Това обучение ние ще го въведем. Всичко ново, което е интересно, което е полезно за децата, го въвеждаме, защото не можем да си позволим да не сме на добро ниво при положение, че участваме в международни проекти и трябва да покажем България. Освен децата, обаче вие обучавате постоянно и персонала. Разкажете ни повече и за това. Вярно е, че квалификацията на педагогическите специалисти е задължение, наше задължение на всички, които работим в училищата и по наредба. Но важното в случая е така да си избереш, и това е доброто в сегашната система, че квалификационните курсове си ги избираме ние. Ние можем да оценим кое е необходимо за самото училище, кое не. Кое е необходимо в момента на работа. Доволна съм, че имаме много високи критерии и аз и колегите ми и решаваме заедно в какви квалификационни курсове да се включат. А те са много разнообразни. От миналата година, през цялата година колегите ми са участвали в национална програма за квалификация на педагогическите специалисти, за оценяване на учениците, за работа с деца с специални образователни потребности, квалификация по безопасност на движението на пътищата, даже открити уроци правиха за това, квалификация за превенция на агресия и насилие, но всъщност точно с методите, които използваме тук, Монтесори системата, то няма агресия. Защото ако уважава себе си, уважаваш и други. Кажете ни, справят ли се колегите ви с новите технологии, с новото време? Децата вече мислят по различен начин. Въображението им като че ли не работи толкова, искат всичко да го видят, да го пипнат. Успяват ли да ги заинтригуват достатъчно? Със сигурност, защото колегите ми работят с вдъхновение и това, което е най-новото, ние се обучаваме за него. От техните впечатления от Монтесори системата, когато се обучавахме към Българска асоциация Монтесори, целият екип, се, че точно това е метода, който работи, който формира личности и хора, които искат да учат и да знаят, а за всички нови технологии, като говорим технологии, всеки се сеща за компютри, те са оборудвани. Всеки учител си има техниката, лаптопа, мултимедията, използва си електронните учебници, създава свои продукти, всичко, което може да потрябва в един учебен процес и най-вече в целодневното обучение. Защото точно това е разликата от занималната към целодневното обучение. Учителят, възпитателят, той си създава образователния продукт след обяд и работи диференцирано с всяко дете. Това е Монтесори системата. Учител, ученик, двамата. За да се обърне внимание на всяко дете, според възможностите, нивото, за да започне да надгражда. Много е трудно да следиш всяко дете по всеки предмет, всяко знание, какво е постигнало и какво трябва да му дадеш на следващия ден. Трудно е. Най-трудното е да подготвиш материалите, но те ги подготвят с желание, защото и на тях им е интересно. Това е творчество. Предполагам, че имате наблюдения. Тук училището е до 4-ти клас. След това децата отиват в друго училище, там системата е друга. Трудно ли им е или напротив, те се справят доста добре?
Аз се гордея с нашите ученици, които са отишли да учат в други градове или са в СОЛ Пео Крачалов Яворов или са в основно училище Васил Левски, продължават пети клас. Гордея се с тях, защото където и да идат, те показват знания. А когато детето има желание да се прояви, да се покаже, да научи нещо ново, то върви напред. То вече е запалено огънчето, няма спиране и много сме горди, като видим как печелят награди, как са, правят презентации, участват в проекти в другите училища, биват награждавани и така уважавани от колеги и от съученици. Но вярно е, не е само при нас, във всички училища е, може би, някакъв... така се забелязва тенденцията, че ако децата до 4-ти клас се обучават по една система с двама учителя, преди обяд, след обяд или пък смесено, в 5-ти клас вече е малко по-трудничко, защото там по всеки предмет има учител и вниманието, което се дава, което се предлага на всяко дете, вниманието от учителя не е достатъчно, защото нямат време колегите. Може би системата централно в България трябва да се смени. Може би по друг начин трябва да се установят нещата, защото децата от 5 до 8 клас са най-уязвимите, те тогава се формират. Изграждат се като готови личности в гимназията, но от 5 до 8 клас са най-ранимите. Те точно тогава искат внимание. А системата е такава, че много трудно се постига това. Не са виновни колегите. Предстои приемане на нов закон за образованието. Може би там ще залегнат някакви промени. Но нека да се върнем на нашата тема. Сега очаквате гости. Кажете ни, радвате ли се, че те избраха точно вас, точно вашето училище и с какво го заслужихте според вас? Това ни им е първото посещение. Значи 2010 година, октомври месец, педагогическия факултет на Тракийския университет пристигнаха на открити уроци. Тогава се направи един съвместен workshop. Студентите преподаваха, нашите учители преподаваха, обсъждаха се едни и същи уроци в различни класове. Така че посещението не е първото. Може би са останали с много добри впечатления. Затова, когато ми се обадиха и пожелаха да дойдат, аз нямаше как да откажа. И не се притесняваме, радваме се. Те наблюдават работата на нашето училище, защото и имаме и колеги, които са били при тях, завършили са този педагогически факултет, техни студенти са. А пък специално за мен е наистина голяма чест, защото въпреки, че са си нашия университет, нали, в окръжния ни град, педагогическия факултет на Тракийския университет е на второ място в България след педагогическия факултет на Софийския университет в акредитацията на факултетите по педагогика. Така че те са на високо ниво. Аз това съм го видяла в редицата конференции, в които съм участвала, международни и национални. Наистина създават педагогическа школа и може би това, което е създадено преди години с Института на детските учители, нивото продължава да се гради. Каква е целта на вашето посещение днес тук в Чирпан? Нашето посещение има чисто академична цел. Водим студентите да се запознаят с системата за обучение на Мария Монтесори и тъй като в нашия район, в който се намира Тракийски университет, по такава система работят само в това училище. И за студентите е изключително важно да видят как се работи с децата, за да имат представа и в аудиторията това, което им говорим, да не е абстрактно, а да бъде нещо реално. Как смятате вие, тази система ще се наложи ли? Тази система се е наложила. Тази система я познава. Тя не е нова за света. Нова е за нас. И аз мисля, че такива хора, като директорката на това училище, Мариана Кривошапкова, може би правят най-важното тази система да се наложи. Хората да усетят нейните предимства. Как според вас се справят децата? Вие присъствахте и в подготвителната група, влезнахте и в клас с децата. Интересно ли им е? Какво е вашето мнение и за децата, а и за учителите? Как се справят и те, понеже и те постоянно водят обучения?
техния път не спира. Когато говорим за тази система, може би най-големият ефект трябва да го търсим сред децата. Изживяването на радост, чувство за удовлетвореност, чувство за успех много трудно се постига в обикновените училищни условия. Защото всяко познание е трудно за децата. Докато тук те са намерили златния път към сърцето и към любознателността на детето. Да му дадат възможност да успява. Едно дете, което успява, е щастливо и е мотивирано за учене. Другото, което е, ние бяхме в подготвителна група на детската градина и знаете, че там работят по специална програма, като най-важният ефект от тази програма е да формират от детето любознателност, да формират учебни умения, така че като постъпи в първи клас да не изживява страх и безпокойство, а първи клас да бъде естествено продължение на това, което се случва в подготвителната група. Успяват ли тук? Намерили ли са златната среда? Това е може би, доброто, че всяко дете успява. Аз имам възможност да наблюдавам дечицата отстрани при работа с различни материали и системата предполага всяко дете да избере такава активност, която съответства на неговите познавателни интереси. А пък в училище системата предполага принуда. Там принципът е: не се интересувам какво искаш ти, образованието е задължително и ти ще правиш това, което аз като учител изисквам. Докато в това училище виждам, че се работи на съвременен принцип. Да се предоставя възможност детето да избере активност. Такава активност, която съответства на неговите интереси. Познания, възможности, стремежи. Какво по-доброто? За съжаление, училището е само до 4-ти клас. След това децата се вливат в другите училища. От 5-ти клас нататък те се сблъскват с друга програма, нови учители. Смятате ли, че това образование по тази система е плюс за тях или напротив минус? При всички случаи е голямо предимство за тези деца. Защото началното училище, освен ограмотяване, той формира основите на характера, формира познавателните способности на децата. Учи ги как да се учат сами. Защото не ученото съдържание е важно, не усвояването на ученото съдържание е важно, а е важно как се усвоява и как помагаме на детето само да усвоява ученото съдържание. И не знаем какви ще бъдат предизвикателствата на утрешния ден. И не можем да осигурим такива знания, които за утрешния ден да бъдат актуални. Но можем да знаем със сигурност, че утрешния ден ще бъде с предизвикателства към техния ум, към тяхната самостоятелност, към тяхното умение да се справят, да решават проблеми, да работят в екип, да се сътрудничат, а тази система предполага точно това. След вашето посещение тук в училище, с какво продължавате? Ще отидете ли някъде другаде в град Чирпан? В днешната ни програма сме включили и още една възможност студентите да видят забележителностите на Чирпан, и това е музей на Пейо Яворов. Той е наше национално богатство и световно богатство и би било непростимо да дойдем в Чирпан и да ни посетим на този музей, защото средата, в която е живял Пейо Яворов, сама по себе си предполага и по-различно отношение към неговото творчество, към неговия живот и към наследството, което оставя за нас.